Да, вода, кой пи вода? Но Филип Ампал. А след това става Варна, къде? Не знам, почтиво. Серия млива на нашето път към помпина и предния такава. Айде! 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 Тази вечер, да. Добре, ги пратим. Добре. Продаш? Айде. Айде тръгвай. Добре, знам, да? Да. Къде има ли кадърници? Някой мега по-колелото. А? Мега по-колелото. Отцепи нагоре. Ха-ха-ха.
тук как ще излезем на пътя, не знам. Чакайте първо с Саберонна! А, няма там, тя е дърта. От толкова дъжд и сняг. Thank you.
начало! Това ще го повторим. Thank you.
Тъй като нямаше лед от Кримена. Ами няма дете. Не минава въобще. Съобразявайте с вас. Моля! Съобразявайте с нас, с законите. Децата, с законите трябва да се бъдат. Господин, ще бъдат на детето. Аз ще бъдат на детето и ти пускаш мене. Марина, не дейте да. Не, в смисъл, аз ще карам колело. Хубаво не е къде върви? Да, така е. Добре. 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 Добре.